У нас стреляха по паркиран автомобил в столичния квартал Люлин. 15 минути по-късно и виждат щети по автомобила. Според мен тук човек е минал по тротуара и е стрелял първия път. Не му се е видяло достатъчно респектиращо и може би от по-близка дистанция е стрелял ето тук втори път. А ето тук отзад е седалката, където е детското столче на дъщеря ми. Добре дошли с следващото видео от поредицата. Надявам се кадрите, които видяхте в началото, никой да не ги изживява. Лично аз в началото, когато стреляха по колата ми, не бях много, как да кажа, изплашен, притеснен и така нататък. Може би, защото не осъзнах цялата ситуация, която се е случила. И си казаха ми, това не е нещо, кой знае какво, и го подминах общо с лека ръка. Прибрах се вкъщи обаче и си казах, след разговор с жена ми естествено, тъй като знаете, жените са понякога голям дразнител, но много често може и да в разговор с тях да чуете много точни, верни неща. Това, което всъщност разбрах е, че нашето общество има една диагноза и тази диагноза е много тежка. Не мога да си представя как някой ще стреля по някой, без значение какъв е спора. Не мога да си представя как някой ще излезе, ще се бие с някой на ръкопашен бой и така нататък. Има едно лечение на това цялото нещо, на тази агресия по пътищата, на тази висока скорост, на това, което ставаме свидетели всеки ден. Разпри, убийства, кражби. За мен това нещо, което трябва да се случи, е инвестиция много сериозна на първо място в образование и култура. Едно от нещата, които са много важни, това е повишаване на стандартите на училищата, спиране с порочния модел на финансиране на глава като добитък на ученик, търсене на качество. Качество, което да се оценява с външно оценяване, т.е. учениците от едно училище отиват на матура, вижда се какво всъщност е произведено, казвам го малко по-грубо, но се надявам всеки да ме разбира, защото така ги използвам думите, какво качество е произведено в това училище, и тогава вече се финансира за следващите ученици според съответна ставка. Не може училища, които системно нямат добро ниво на образование, да получават колкото училища, които изкарват топ ученици. Трябва това нещо демотивира и двете страни. Демотивира едните да се подобряват, защото те така не че знаят, че ще вземат пари, и демотивира другите, защото те си казват, добре, ние толкова много влагаме, инвестираме в иновативни подходи на учене, подбирам най-качествените учители, пращам ги на допълнителни квалификации и в крайна сметка нас не дотира държавата толкова колкото и другите училища, които произвеждат много нискообразовани кадри, които после влизат в обществото, нямат нужната култура и въобще разбиране за живота, след което страдаме всички ние. Не ме разбирате погрешно. Не хвърлям цялата вина върху училищата, ни най-малко. В тази верига има, лично за мен, няколко компонента, като най-важния преди училището, това е семейството, семейната среда, семейните ценности. Сами знаете, че не можеш да вкъщи да ти дадат един пример и ти да очакваш учителя да изтрие цялото това нещо с една гумичка или с гъбата за дъска и всичко това нещо да стане супер след един учебен ден или след една учебна година. Няма как това да се очаква. Така че за мен компонентите тук, базовите, са поне 3. Семейство, училище и не на последно място духовенство.
без значение, не визирам само християнство, а визирам въобще духовните вярвания, защото аз вярвам, че всичките имат сходни учения и учат на това, че хората трябва да са добри един към друг, че трябва да има разбиране, че трябва да има уважение, зачитане на по-възрастния, неща, които за жалост ние сме позабравили, а не трябва да е така. Това видео стана малко по-дълго, но случката беше доста емоционална за мене с тази стрелба, особено когато, както казах, аз се прибрах вкъщи, но в разговорите с жена ми и детето, моето дете, което е на 4 годинки, разбра за какво точно става въпрос и ме попита: ами тате, ако аз бях на тази задна седалка, ако беше стреляно по мен, и наистина тогава това ме накара да се замисля сериозно по темата и смятам, в следващото видео ще ви разкажа какви законови промени бих предложил и бих отстоявал, така че тези случаи да намалят драстично.